Да. Пастина на гостите, така да кажем, в зелено и бяло. Ето, че времето започва да се отмерва. 20 минути чисто време при всяка пирали. Фейсбука имам преди на скайпа. На славната ангелка, тъс меди, пиздена. се натрупват. Значи, тъс на остака ще рай. Ще изясняваме какво се случва. Отбора на Спортинг Лисабон на вратата с номер 15 Кристиано, след него номер 10 Тео, 9 Жоан Матуш, номер 6 Педро Кари и номер 3 Милитао. Последните двама национали на Португалия. Наставник на Спортинг, казахме Оламо Дуате. Рефер на матча е Даниел Яношевич от Хърватия. Първи рефер, втори рефер е Паскал Льомал от Белгия. Трети съдия е Иван Шабанов от Русия. Четовника е Алмаз Абасов от Казахстан. Възможно сега за отбора на Кайрат. Това е катата. Топката попада в вратаря Кристиано. Подаване от ръка. Така само могат вратарите да вкарват в игра. Тео. Неговото пълним е Жустино Анде Ерике. В състава на Португалия наблюдаваме микс от Бразил. Тъй, скайп. Да, на линия. Утре събота ли? Тя не работи. Значи такова, в сряда. Има си, но не влиза. Когато е на работа, тогава влиза. Тогава е засичам. Винаги през седмицата влизам, събота неделя никога не заварвам. Но ако ще говоря с нея, и сега след малко, такова ще питам дали утре към 4-5 часа мога да влезе да разговаря. 5 часа, добре. Ще й кажа. И ако е съгласна, ще разговаря. Не имам предвид ти по телефона, тя по скайпа. Ти да говориш по телефона, тя по скайпа. Няма как да стане, защото нашия интернет хем има, хем няма. За такова, да. Да, утре, ако такова е съгласна, аз ще питам да го, тя ще ми каже, сега става или не става. Да, или почивка, не се занимава. Добре, ще питам. Да, ти ще кажеш директно, че щеш такова. Ти разговаряш веднага с него. Да. Не, защото те явно тамцата искат, който реши. Не ми трябва цецки, не ми трябва такива, не са как на вас. Казвам само искам. Да. Защото винаги, където ги видя, винаги е на слабо.